Това ден се завръща след рекламите. Продължаваме политическите теми на този път от конститу... конституционална гледна точка. Трудна дума. Здравейте при мен са Наталия Киселова, конституционалист и... и Орлин Колев, също конституционалист. Благодаря ви, че приехте тази покана. Сега, не се гласува а, правителството на... с първия мандат на Росен Желявков, а, Желязков на ГЕРБ-СДС. Повечето хора вече знаят каква е парламентарната процедура при отказ на Народното събрание да приеме този кабинет. Дайте обаче все, все пак да кажем какво следва, госпожо Киселова. Благодаря за поканата. Процедурата предвижда първоначално да бъде а, представена и одобрена кандидатурата на кандидата за министър-председател, представен от най-голямата численост парламентарна група. Това е господин Желяско. И вече по негово предложение да бъдат одобрени структура и състав на правителство. Ако този мандат не мине, отиваме а, господин Колев на, на втори мандат, след това на трети. Ако не минат и трите мандати, тогава е служебно правителство. Сижам. Разбира се, по новите правила. Но ако ми позволите да, да, да допълня в дневния ред на програмата на, на, на парламента, а, а, са заложени три точки за избор на правителство. Тоест, а, избор на министр-председател, избор на структура. Считам, че следва да бъде допълнен тази, тази точка с и персонален съ, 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 състав. И трета точка избор на правителство на Република България. В този смисъл имали сме такава практика. Считам аз лично, че това, тези три решения, които парламента планира към момента да, да приеме, са в повече. Не, а че какво е грешно, става, но какво повече. Става, Две са достатъчни. Първото гласуване за министър председател Отхвърлят министър председател Ще има ли второ гласуване не. за кабинет или прекр... прекратяваме цялото? Прекратяваме гласуване. до тук. Но ако имаме гласуване за министър председател положително, то тогава трябва да пристъпим и към второто гласуване. А ако второто е, е, е отрицателно, а, парен, тогава? тогава, нямаме, нямаме избор на правителство. Но и тогава президент... Пред да, но а, ми, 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 министър председател без структура и със състав не може да образува самостоятелно правителството, тъй като правителството по смисъла на българската конституция, така е заложено, такъв е модела, се образува чрез така наречената колективна инвеститура. Необходимо е не само избор на, на министр-председател, но и структура и състав на правителството. Госпожо Киселова, ако а, а, нещата се развият, общо ето както очакваме и а, отидем на служебно правителство, но сега. Ли да, прекрати, да се прекрати а, мандата на това правителство, кога ще стъпи в длъжност новото служебно правителство според новите правила? Тъй като а, колегата Колев каза, че има три точки, само че те са предвидили точка 5 и 6, които са структурата и състава да бъдат гласувани заедно. Така че не вярвам да рискуват да има три гласувания, за да имаме после спор, дали ако е минала кандидатурата на кандидата за министър-председател, то после не е минала структурата, дали процедурата е приключила неуспешно. До служебното правителство има доста м стъпки, ако а, така трябва да гледаме в, в а, а, бъдещето, но а, има две условия, които евентуално а, могат да повлияят. Първо, трябва да кажем, че правителството, дори да е със същия състав, е необходим нов указ на президента, защото за всяка процедура, т.е. цикъл с усилия за съставяне на правителството, след това има нов акт на държавния глава. Да припомня, че така беше и при господин Янев и след това при господин Донев, тъй като те дублирах, така да се каже, като служебни министър-председатели. Ако междувременно Конституционният съд се произнесе, ще бъдем в нова правна реалност. Ако обаче няма произнасене на Конституционния съд, тъй е като са оспорени разпоредбите във връзка с служебното правителство също, то по настоящите правила, разбира се, има нов сред кандидатите за служебен министър председател, така че президента ще бъде дължен отново да направи разговори с потенциални кандидат-министър-председатели на служебно правителство. Това е председателя на Народното събрание. А, така че, а, възможно е да остане същия състав, възможно е да има промени, включително и при министър-председателя. Господин Колев, ако Конституционният съд излезе с решение във времето, в което евентуално ще се конституира ново, конституира ново служебно правителство, и това решение, а, как да кажа, общо е реформата, която беше направена през последните а, месеци. В пакет ли се движат всичките а, решения на, на Конституционния съд? То ще бъдат отменени всички текстове засягащи служебното правителство 1-2. Защото вчера ни бяха, бяха на гости медиатор и адвокат Славов. Знаете за решението на Конституционния съд да отмени задължителната медиация при обстоятелствата. Да. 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 да, там ми, ми обясниха, че е отменен целият пакет от закони, които се занимаваха с темата. Искам да, да а, се надявам, че Конституционния съд точно в тази а, така бурна политическа реалност няма да се произнесе към момента с решение. А, ми, хубаво е... Това не е ли съобразяване с политическата ситуация? Не, би ли не това да, е съобразяване да не се с правовата държава и това е съобразяване с мира а, и с правото в, в страната. Не е необходимо тогава, когато имаме политическа криза и когато имаме политически новореди, Държавните органи да действат антидържавно. И в този смисъл Конституционният съд е органа, който се е доказал към момента, че винаги така подхожда държавнически и умело, именно чрез произнасянето си със своите актове. Но, така или иначе, престои, престои Конституционният съд да се, да се произнесе. В този смисъл следва да е ясно, че без значение от произнасянето на Конституционния съд, то ще действа за напред решението ще действа за напред. В този смисъл това, което е станало до момента, то ще се запази. Ще бъде валидно и няма как да бъде и пред кого да бъде успорено. Това обаче означава ли, че ако имаме... Но... Говоря грубо да речем, в понеделник се произнаси Конституционния съд. Пък служебно правителство все още не е конституирано, конституиран, а очевидно ще ходим към служебно правителство. След това отново кабинет ще бъде реден служебен от президента Раде. Е президента и в двата случая. Да, а, да, да. Е сега век. не може Въпрос... да избере лично министър-председател. Въпрос е въпросът е дали той може да определи министър-председател и състава на служебното правителство. Но според мен, зависимост от това, ако се позова на вашите думи в понеделник, то в понеделник все още сме в хипотеза да се връчва евентуално. нали, Приемаме, че днес. Да възможно... Може да е понеделник след три седмици въпросът е. Дали Въпросът е парът... към, към момента дали а, вече е влязла ход процедура за формиране на служебна пристани, или още с... не. Съгласни ли сте с мнението на господин Колев, че Конституционният съд има право и трябва да се съобразява с политическата обстановка в страната, така че да не създава допълнително напрежение? А Конституционният съд, ако се върна на вашия пример с а, така наречената задължителна съдебна медиация, в деня, в който трябваше да влезе в сила и да започне прилагането на пакета от промени В а, Закона за медиацията и гражданско-процесуалния кодекс, обяви противоконституционно. Аз не знам колегата а, Славов, каква теза е поддържал, но Конституционният съд а, стъпи на айде, така, така да кажа, на позицията на адвокатите и на разбирането, че правото на съдебна защита е извън правото на защита. Т.е. поступи по целесообразност, пресилено беше това обявяване противоконституционност, и а, според мен Конституционният съд се забави, вече трябваше да се е произнесал непосредствено след изборите, за да не бъде а, обвиняван, че се съобразява с политическата конюнктура. Политическа конюнктура ще има винаги. Конституционният съд трябва да гледа а, да се спазва Конституцията и едно от разбиранията за правата държава е предвидимост. И в този смисъл трябва да е предвидимо как действат държавните органи. А друго решение, което беше доста м, спорно, е за запазване на мандатите на, на заварените а, органи с изтекли мандати. Това също е а, сериозен проблем и се вижда, че държавата започва все по-бавно и по-бавно да функционира. Това е много важен и един от въпрос. проблемите е днеска ще се гласува а, оставка на член на Комисията за финансов надзор. Но не виждаме отваряне на процедури за обновяване на Това е много важен въпрос. Въобще за всички регулатори в страната. Имаме а, регулатори, които работят с една и същата сета вече не знам колко години. И никакък... Втори, трети мандат. Аз така, например, Мандатък, казове... един такъв пример. Казва ли нещо Конституцията по този въпрос и може ли въобще да се направи нещо, защото е очевидно на желанието на народните представители и поне на водещите политически партии да сменят или да изберат нови, нови, нови представители. Знаем, че дори и в БНБ имахме забавяне. Сега, Конституцията в а, чист текст а, не говори за, за подобна хипотеза, но тя, тази хипотеза е въплатена в идеята на Конституцията. И ще ви дам пример с а, именно Конституционния съд. Беше направен опит в Закона за Конституционния съд да се направи именно такова едно продължаване на мандатите на Конституционните съди при отделни хипотези, където Конституционния съд обяви тази тази хипотеза за, за, за противоконституционна. В този смисъл не се допуска, не се допуска а, как да ви кажа, заемане, а, изпълняване на функциите на държавните органи извън мандатите. Ма точно това е идеята на мандата. Мандата пази. Пази както от по време на мандата, така и за непрекомерно упражняване на властта извън мандата. В този смисъл следва тази мандатност да се спазва. Но То това е идеята и на, и на правовата, и на конституционната държава. А, в този смисъл обаче, когато нямаме, когато нямаме нали, политическо желание, тъй като сме, все пак живеем в политически устроена държава и а, органите не са, не са техният състав не е сменен във времето, в което е трябвало да бъдат сменени, някакси а, се сблъскат двете, двете начала. От, от едната страна мандатността, от другата страна имаме дали да спре да функционира държавата при липсата на органи. И в този смисъл Конституционният съд прие, че би следвало а, по, по отношение на инспектората да, да упражнява своите функции. Но обяснете... това не е нормалното положение. И сега ми обяснете а, просто при а, ситуация, в която отиваме към новослужебно правителство. Остава ли парламент? А, разпускали си? се, се случва? Вие все още твърдите, че може да, да няма правителство. Така не влизаме да... в политическата тема. Внушам... Интересно ми е да не се случва. А, не, не е да има правителство, това е добре за страната, но не зависи от нас, а зависи а, от политическите лица. Зависи дали конституционният а, а, Конституционния Същ ще се произнесе а, до момента, в който е ясно, че отиваме на предсрочни избори и а, тъй като а, са успорени промените, свързани с непрекъсваемостта на мандата а, на Народното събрание, респективно състава не се разпуска. От президента то ще продължи да функционира до момента, в който бъдат произведени избори и се закълнат в следващото Народно събрание. Така би трябвало да остане до момента, в който не се произнесе Конституционния съд. Произнасянето на Конституционния съд вече в зависимост от това дали ще потвърди промените или ще ги обяви за противоконституционни, вече зависи на какво основание, дали. Нарушение на процедурата, дали а, липса на компетентност от Народното събрание да се произнася по въпроси от компетентността на Велико, а, или поради вътрешно противоречие между норми, то тогава а, имам предвид норми в а, Конституцията, а, то тогава ще бъдем изправени пред това дали ще се налага да се върнем към стария ред или ще се налага да работи Народното събрание да поправя а, Промените на 49-то. Господин Колев, ако днес имаме избрано правителство, веднага ли спира мандата на служебното правителство, кога влиза в длъжност да работи новия редовен кабинет, въобще каква е процедурата от тук Връзката имаме правителство. Връзката между парламент и правителство е генетична в момента, в който на практика парламента постанови двете си решения. <съп>... Аз обявявам, че две са достатъчни, но в случая май. Ще вървиме към, към трето, което е огромен риск за, за, за парламента в момента и може би трябва да над а, решението да са две, поне. А, а, в момента, в който имаме положителни решения за образуване на правителство, автоматично се прекратяват пълномощята на, на, на служебното такова. Разбира се, правителството ще положи клетва, както се изисква и по Конституция. Не е необходимо допълнителен акт. Не е необходимо. Тоест е напълно интернат, възможно за... днес да, ви да е последното създание на този случай. Е, възможно, възможно е, да, абсолютно. Абсолютно, да. А, добре, ми... вашето не като конституционалисти. На мен ми е много странна идеята, че може да се избере правителство, което управлява пълен 4 годишен мандат, с, а, не с 120 депутати, ако има по-малко -по -по хора в залата, да го изберат с по-малко. Добре, разбирам за обикновени решения да, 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 да има такава процедура. Тук говорим за избиране на правителство. Не трябва ли Конституцията да бъде малко по- Ясна в този случай. И въобще в конституционен въпрос ли е? Конституционен е въпрос. Правителството се избира лесно, а се сваля по-трудно, с по-високо мнозинство. Само, че а, тук сме изправени пред по-скоро динамична политическа реалност. А, тъй като няма партия, която да има парламентарна група, една да е достатъчна, не са вече достатъчни и две, както беше в предишния парламент. А, предполагам, че търсят подкрепа. Официално, неофициално. А, има обаче един друг а, момент, който не бива да изключвате и то е, че ако бъде съставено правителство, това някакси а, дава възможност да се събере подкрепа и след това. Тоест, а, народни представители, които Ще имат минимален, време да минимален да или нулев, нулев е шанса да, да виждат парламента отвътре, да започна да подкрепят. Така че това също е част от а, реалността и не бива да я изключваме. С някои зречения, това, това, е, това, е, това е част от така наречената концепция за консолидираната опозиция. Да, поначало опозицията се стреми а, да, да, да коригира нали, а, мнозинството, но в случая а, не ми се струва, че имаме консолидирана опозиция. И в този смисъл абсолютно. Абсолютно е вярна тезата, че в, след образуването на правителството, възможно е по отделни, по отделни ключови въпроси, част от тази опозиция на практика да се превърне в подкрепяща опозицията. Добре, много ви благодаря. На гости ни бяха конституционалистите Наталия Киселова и Орлин Конев. Разказахме и какво, какво следва от тук нататъка. При избор на правителство, при липса на избор на правителство, въобще при продължаване на нови служебни кабинети, каква е процедурата от гледна точка на основния закон. Сега новини, реклама връщаме се след това.